И какво става, хора? Аз съм Пепи. Аз съм Сетро. И днес решихме да направим един Q&A специално за вас. Отговорите ще бъдат изтеглени съботата, която идва. Не знам точно коя дата се пада. Правилата са да не написвате повече от два. Може да зададете от един до два въпроса. Вие си преценявате и да не са някакви проси, защото на проси няма да отговарям, само на смислени интересни въпроси. Така че може да зададете въпроси си долу в коментарите и чао-чао!